Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Тема на канал Рила, което излъчваме от нашето ново студио. И мой пръв гост в това студио е кметът Ангел Джоргов. Добре дошъл! Добре заварили. Поводът е, че минаха цели 6 месеца, даже повече, откакто той встъпи в тази длъжност. Сериозно предизвикателство, сериозен път извървян до този момент. Още много път стои пред него, но нека тази вечер разговаряме за това какво успя да случи за тези 6 месеца. Господин Джоргов, какви бяха вашите приоритети, когато встъпихте в длъжност и съответно кои са основните постижения, които можете да отчетете с днешна дата за първите 6 месеца от вашето управление и първите 6 месеца? Те вече са повече от 6 месеца, но и първите 6 месеца на тази година, тъй като, разбира се, ноември, декември е едно време, в което трябваше да се запознаете с хора, с администрация, да набележите планове. Можем да кажем, че същинската ви работа стартира с началото на 2024 година. Да, точно така. Първо да ви честите новото студио. Благодаря. Много е хубаво. После да честитим на всички самоковци титлата, която завоюва нашия баскетболен отбор вчера, на инженер Петър Георгиев, на целия отбор, на треньора, който си е самоковец. Просто наистина нещо прекрасно се случи в нашия град. Ами да, до голяма степен това, което вие казвате, първите 2-3 месеца така бяха по-скоро опознавателни, нещата, които са ми заварени, нещата, които са започнати, служителите в администрацията. Сега, разбира се, с някои се познахме и преди това, но голяма част от хората тепърва се сработихме и се сработваме. Имахме доста задачи при първите ми месеци половина в общината. Знаете, на 31 декември изтече предния програмен период на европейското финансиране и нашата задача номер 1, заедно с всички служители в общината и моя екип, беше да направим така, че максимално да се възползвам от европейските средства и всичко, каквото е започнато да се довърши, да се отчете. Мога да кажа, че го свършихме, така че това, което и по време на предното ръководство е започнато, ние до голяма степен успяхме да защитим средствата, да довършим и да не тежим на бюджета на общината сега през следващата година. Мисля, че се справихме с тази задача. Друго предизвикателство беше, че така за последните 2-3 години не се беше случвало държавния бюджет да се приеме на време, което, разбира се, е хубаво, но така буквално първите ми седмици в общината трябваше да подготвим бюджет, който да бъде нормален, балансиран, да бъде изпълним, въпреки че сега виждам, че някъде имаме и пропуски, но аз имах планове за първата година как да се случат нещата и те мисля, че вече се случват, но не познавах отвътре администрацията кое докъде е стигнало и дали правилно е разчетено в бюджета. До голяма степен бюджет 24 съм се доверил на хората, които са работили и продължават да работят в администрацията. Разбира се, това се поправя и с актуализация, но мисля, че на 90% се справихме и с тази задача. Така, сформирах си екип. Знаете, от предходното ръководство от 3 заместник-кметове имаше един останал, госпожа Люба Кленова, с която останахме и работим и в момента. Другите 2 позиции бяха празни. Така, през първите месеци, разбира се, назначихме и заместник-кметове по важните ресори финанси и строителство. Така работихме по структура на общината. Всички, които са служители на общината от най-ниското ниво, нали, чистачи, портиери, дежурни хора и така нататък, през служителите и експертите по всички дирекции и отдели, ръководителите, началниците отдели, директорите, всички общински предприятия и общински търговски дружества. Нали, наистина първите няколко месеца трябваше да се запозная по-детайлно с тяхната работа и мисля, че сега вече лека по лека подреждаме каштурката по начина, по който аз смятам, че трябва да бъде. Тук отварям една скоба, искам да подчертая, че като цяло голяма част от дейностите и нещата ги заварих сравнително подредени. Разбира се, като различен човек и различен кмет от предходния, от господин Георгиев, има неща, които моето виждане е различно, като
тези месеци се постарахме да ги променим и в момента ги променяме. Честно да ви кажа, виждам го, че така през първата година ще се запознавам с вече в детайли с всички процеси, всички дружества, за да мога вече от втората година да кажа, че съм си здраво седнал на стола и стъпил на краката си, за да работим за гражданите. Разбира се, някои неща ги започнахме така с скоростта, с която ми се иска. Сега, нормално пролета, основното, което касае гражданите, освен да нямат проблеми в администрацията да се случват нещата, там направихме също промени. Строителният сезон така започна, въпреки че този месец доста вали. Заварените проекти и започнати неща, мисля, че ги изпълняваме както трябва. Заложихме си една амбициозна програма, свързана с асфалтиране, с водопроводи. Към момента съм изключително доволен. Тя се случва въпреки така атмосферните условия. Последните дни града кипи с едно сериозно асфалтиране на проблемни улици, Търговска, Софийско шосе. Наистина виждаме, че там нещата се случват по добър начин. Успоредно с това, да, сме влязли в няколко села. Така, имах разговори с фирмата, с която имаме договор БК Строй, че желая да се работи на няколко места, на няколко фронта и успоредно с града да се работят поне по 2 или по 3 села. Към момента се справят с задачата, да се надяваме, че и за напред ще бъде така. Разбира се, направили сме си график с количества. Това, което, понеже вие започнахте с програмата и не ви отговорих конкретно на въпроса, вие знаете, че тя е изключително насочена към младите хора, към създаване на работни места, инфраструктурните проблеми, които ги има основно по селата и по курортите, ако щете, в града по-малко, но също ги има. Сигурността, връзката на гражданите с общината, там започнахме с контактния център, първата стъпка от него. Надявам се, че до лятото ние ще имаме вече цифровизация на контактния център. Той доказа ли своята полезност за това време, откакто работи? Да, най-малкото, първо, аз получавам справка колко са на месечна база или на седмична, колко са обажданията, какви са сигналите. Получавам и обратна връзка как сме реагирали повечето пъти. Което е най-важното всъщност. Най-важното, тъй като много е важно да има контрол и върху служителите в администрацията, като знаят, че ние имаме механизъм, по който да провериме от сигнала до решението. Съжаление, в една администрация има проблеми, на които 10 години не може да им се намери решение, но в големия процент от случаите, като можем да проследим, така и всички по веригата знаят, че ние можем и го правим. И си вършат по-отговорно работата. От време на време даже правим обратна връзка с гражданите. Предстои в момента новия секретар на общината, това е една от основните му задачи, да го направим да има електронна форма, а и самите, дори да е пак през телефона, пак да влизат в електронната форма сигналите, така денонощно да се получават до този, който трябва да реши проблема, когато проблема не търпи отлагане до сутринта или до първия работен ден. Към момента имаме процедура за закупуване на техника и на автомобил за аварийното звено, за което си говорихме. Вече мисля, че сме назначили хората по него. Те са започнали работа, но още не се виждат от гражданите, тъй като успоредно с процедурата за покупка на високопроходим автомобил, всъщност няколко автомобила, тъй като имахме заложени в бюджета и за горското стопанство 3 автомобила, ако не се лъжа, както и поръчка за работно облекло, така че в рамките, надявам се, на месец вече хората ще го видят реално на терен, работещо и аварийното звено. Така че там вървим в тази посока. Имаме вече разговори с областната дирекция на полицията и с господин Благоев тук на местно ниво. През тази година ми се иска, разбира се, ние ще го предложим и на Общинския съвет, ако решат да гласуват създаването на общинска полиция. Там, разбира се, е свързано и с конкурси, които... С допълнителни средства. С сериозна организация. Разбира се, там реално назначенията ще бъдат от МВР, ако отидем в тази посока, ако съветът прецени, че ние ще направим анализ, в това число и финансов. Ми се иска през тази година да се случи. Разбира се, там е свързано и с конкурси, които ще трябва да проведе Министерство на вътрешните работи. Знаете, един полицай, за да започне работа, месеци поне трябва да кара курс. Не знам, към момента те ги нямат налични като хора, но тази година ще инициираме и това нещо. Планирате да разширявате и видеонаблюдението, за да подобрите сигурността на територията? Да, заложили сме сериозни средства. Така,
направихме, знаете, създадахме в новата структура отдел обществени поръчки. Много неща сме обявили към момента. Това е видеонаблюдението също към момента сме на етап разглеждане на оферти, така че да може да го надградим, да може това, което го има като съществуващо, да го усъвременим, тъй като направихме един анализ заедно с полицията, тъй като и те често на съществуващата. Сега има камери, няма да казваме кои са, но имат нужда от подмяна, заради това, че са по-старички, нали, в тъмната част от деня не се вижда. Вероятно допълнителни точки на места допълнителни точки. Направили сме анализ къде и според МВР и според нас са необходими тези допълнителни точки. По населените места, там където се образуват нерегламентирани сметища и където според кметовете има нужда, нали, така, освен, че да се установят нарушителите, ние на входовете и на изходите от населените места и на площадите, грубо казано, имаме такава система. Идеята е да надградим и да модернизираме и планирам през следващите 4 години да залагаме така малко повече ресурс там, тъй като, нали, все си говорим за превенция, ама това е част от превенцията и хората да се чувстват сигурни. Строителството определено и логично е сред вашите приоритетни отрасли. Кои са основните цели, които заложите в капиталната програма? Тя е доста амбициозна. Важно е да може и да бъде изпълнена. Кои са най-мащабните проекти в нея за тази година? Вижте, както казах и в началото и преди с вас сме си говорили, през тази година ние ще работим основно проекти, които са започнати през предходните няколко години. Така е в една администрация. Говорили сме си с вас. Идва нов кмет, не може да спреш да почне с цяло нови неща. Като цяло те са, голям процент от тях са изключително смислени. Добра подготовка има част от нещата. Ние вече реализирахме така по-мащабно тротуарите по Христо Смиренски. Ще започнем сега, щом спре да вали, няма смисъл сега в дъжда, да разкопаваме Житна чершия, тъй като там има много търговски обекти. Затам имаме сключени договори. Изцяло тротуарите на Житна чершия са в много лошо състояние. Успоредно с това... Една централна градска улица. Успоредно с това, тъй хората може би се чуят, ние изкърпихме покрай бордюрите на Христо Смирненски, но направихме проекти за основен ремонт и на пътните платна на тези две улици, като веднага, щом влязат в сила разрешенията с строеж, ние ще започнем и пътните платна, първо от Христо Смирненски, където са готови тротуарите, паралелно докато работим тротуарите на Житна чершия, след това ще направим и пътното платно, така че тези две улици в града да придобият такъв облик, какъвто би следвало да има, т.е. цялостен. Като цяло подхода искам да ни е такъв и така да се работи не толкова на парче, разбира се, където някъде сме правили водопровод или има пресичане някакво и останалата настилка е добре, няма смисъл да се разходват средства, но където така са нарушени в голяма степен настилките, както примерно на Търговска, планираме и в момента това, което се работи, малко по-нацяло ще работим. Да се знае, че една улица изцяло приключена, на която са сменени водопроводи, тротуари, асфалт, да има цялостна визия. Точно така. Приключихме и приключваме 2 обекта по мерки за енергийна ефективност през енергетиката, културния дом и дома за стари хора в Ковачевци. Приключихме 14-ти блок, който един малък процент от него разплатихме през тази година вече с наши средства от бюджета, тъй като програмата приключи на 31 декември, но само реално мазилките минаха през нашия бюджет. С другото успяхме да справим и разбира се, приключихме и ремонта на пожарната в града, която беше в изключително лошо състояние и със съдействието и на госпожа Дренска и на всички служители в пожарната, които стояха едни 4-5 месеца в едни фургони и продължават, даже още не са се нанесли, но направихме един хубав ремонт и на пожарната. В крайна сметка там си нашите пожарникари и те са много, много щастливи хората от тази работа. Така че планираме пълноцяло. Вчера започнахме една топла връзка и столова в Акценти Велешки. Един проект, който е от 2020 година, за радост ще намери реализация през 2024-та. Ами да, срока на него му е до края на тази година и така имаше варианти да не се случи, тъй като отдавна е договора, знаете, инфлационни процеси и така нататък. В крайна сметка намерихме общ език и с строителя.
и с финансиращия орган, и вчера и с съдействие на госпожа Коцева. Тя се си направили достатъчно добра организация, там където се работи, да не минават от там децата, ще влизат през друг вход. Вчера го започнахме и него, което само може да ме Като радва. цяло образователната инфраструктура в община Самоков има ли нужда от още подобрения? Бяха направени в последните години някои нови постройки към училища и детски градини, които позволяват разширяване на капацитета, нови групи, нови класове. Какво е вашето впечатление, след като вече сте успял да се запознаете с училищата на територията, както в града, така и в селата имаме някои училища? До голяма степен материалната база е добра. Разбира се, има нужда на доста места да се надгради. Планираме да ремонтираме физкултурния салон сега на Константин Фотинов, на гимназията, нали, така си знаем всички. Спечелихме през МОН с училищата, с гимназията по туризъм и с СОЛ, тези паиси физкултурни салони. Да. Като предстои да се финализират, тъй като малко се променят проектите, да отговарят на 100% на изискванията на програмата, но предстои там да се пуснат процедури за избор на изпълнител. Подадохме към Министерство на финансите, знаете, тази година има поименен списък на обекти. Ние подадохме декември по-големите обекти, по-смислените, които имахме с разрешение за строеж, а именно лекоатлетическата писта с ограда на стадиона, водопровода, разбира се, на Широки дол, макар че там в момента преработваме проекта, заради това, че той е по-старичък и избрания изпълнител отдавна, там също цената от преди инфлацията. Но в момента го и преработваме, тъй като общината през последните години на проблемните улици в селото е подменила една част от водопровода като текущи ремонти и ние сега го актуализираме този проект. Затова не сме започнали, може би от към 9-10 юни там ще има по-сериозно ще се работи. Подаваме днес вече окончателно в финанси го одобриха като промяна. Днес подаваме към МРРБ физкултурния салон на бившото Петър Берон долу в приседни район за физкултурен салон, като успоредно с това надявам се от 2 седмици да обявим поръчка за избор на изпълнител на този физкултурен салон. Изпроектирахме, буквално за 3 месеца възложихме и изпроектирахме общинските пътища, които така са в по-лошо състояние, тъй като ние имаме лимит като община до 30 милиона можем да кандидатстваме през държавния бюджет. Трите проекта, които ви казах, са на стойност около 10 милиона и ние изпроектирахме няколко проекта. Всъщност зимата това правихме, това не се вижда от хората и вече имаме влязли в сила разрешение за строеж за пътя от Софийско шосе през Горни окол, Долни окол и там на моста пак на Софийско шосе. Той е много голям път в селата с прилежаща инфраструктура. Имаме готов проект. Него днес или в понеделник ще го подадем към финанси, както и пътя Ковачевци-Ярово, който също е в много лошо състояние, който предстои сега през другата седмица да го закърпим, тъй като докато проведем обществената поръчка, докато изберем изпълнител, строителството може да отиде и за следващата година, така че да са спокойни хората, няма да оставим, ако не тръгне основния ремонт. Но двата пътя ги изпроектирахме, имаме разрешение на строеж и подаваме към финанси, така че нали, колкото ни позволява държавата, ние да се възползваме. Ако можем да се възползваме от останалите 20 милиона. Все си мисля, че ще се възползваме, така че това нещо го свършихме. Хората в администрацията така доста поработиха. И живот и здраве, тези два пътя, които така преценихме, че са общински и са в лошо състояние. Разбира се, пътищата на АПИ може да си говорим цяло едно предаване. Пътя от Гуцел в посока Долна баня и Марица, там ще го изкърпим по-сериозно. Там, тъй като тази му част не е в добро състояние. Частта от Гуцел в посока Ихтиманско шосе е в задоволително към момента, но там предстои по-сериозно изкърпване, за да може пътищата, които са наш ангажимент, да кажем основните, от които се ползват от по-голямата част от гражданите, нали, да са окей. Нещо, което направихме, което аз лично бях обещал на жителите по селата най-вече и в града, разбира се, че ние ще разпределяме средствата по така, как да кажа, не прозрачен, но и наистина на параметри, които лесно могат да се проверят на база жители, данъкоплатци, на база големина на площ на уличната мрежа. Сме си направили един списък в кое село колко пари да се инвестират по текущите ремонти, свързани с асфалтовите работи, т.е. скърпене или по-цялостно асфалтиране и с подмяна на проблемни водопроводи. Водопроводите и консултирахме
и с ВиК София област, и водопроводите къде е належащо и къде да се кърпи, го консултирахме и с кметовете по населени места, тъй като те са по-близо. Аз се надявам, че така достатъчно обръщам внимание на хората, но кметовете по селата са си сред техните съграждани и сме направили конкретни суми с конкретен срок, кога ще се работи в съответното село, като до голяма степен, нали, тъй като няма как да се работи в 24 села едновременно, за строителния сезон сме се съобразили и с празниците на селата, тъй като такова е желанието на кметовете. И по тази програма, горе-долу, въпреки април и май, нали, че все пак поваля, особено май месец, така на 90% до тук спазваме графика. Като говорим за транспортната инфраструктура, не можем да не обърнем внимание на довеждащите пътища, част от републиканска пътна мрежа, които наистина са изключително проблемни. Какво успявате там като разговори да случите с МРРБ, с АПИ? Ще намерят ли решение всички тези сериозни проблеми, свързани пътя за София, пътя за Ихтиман? Пътя за София се опитвам и така, грубо казано, ръчкам нещата, още като заместник кмет на Столична община, тъй като и там доста с АПИ имахме вземане-даване. Трябва да кажа, че и преди даже да реша да се кандидатирам за кмет миналата година, лятото още без да знаех, че се кандидатирам за кмет на Самоков, при всяко ходене в АПИ, нали, това, което чисто тогава служебно ме касае нещата и всеки път, нали, дайте да видим пъти за Самоков, всичките им ръководства знаят аз откъде съм. Какво да ви кажа, в АПИ ръководството се смени за последните 3 години сигурно 5 пъти, включително и министрите в регионалното министерство, които пък са... И започваме да поставяме проблемите наново. Наново. Сега нашата работа е такава, да чукаме по вратите и да ни заболи устата, да обясняваме какви са проблемите на хората, ама аз последно, тъй като последно като говорих с ръководството на АПИ, половината ни съграждани ходят всеки ден, пътуват в София, моята съпруга пътува всеки ден, да си вадат хляба в София, а пък останалата половина, грубо казано, работи нещо свързано с туризма или някакво производство и съответно пък чакат да дойдат, особено хората, които са ангажирани в туризма, чакат по този път да дойдат дали софиянци, дали някакви други хора от летището. И всъщност на нас 80% от гражданите пряко, нали, доходите, ако щете, да не говоря за живота и здравето, защото пътя последната година наистина грохна. Така че ние къде с ходене по срещи, с ръководството на Панчарево, бяхме си направили график по миналия месец, кой да ходи при министъра, кой да ходи в АПИ, заедно да ходиме по-отделно, защото и те и касае, знаете, че една част от пътя е при тях и те имат и населени места, така че и те са заинтересовани. Бяха обещали, че до 31 март последно, първо беше за края на миналата година, до 31 март ще има обявена процедура за избор на изпълнител на целия път София-Самоков-Костенец, път 282. Това нещо не се случи сега заради това, че имаше някакви процеси там на правителствено ниво, не мога да кажа. Моята информация вътре от АПИ е, че има готова поръчка да бъде обявена, да се казва утре при желание. Сега дали ще се обяви сега по време на служебното правителство, дали чакат да си дойде постоянно ръководство, дали действително е готова, това е моята информация. Това, което мога да кажа, че малко по-пряко или в по-краткосрочен план ни касае, е да почне да се кърпи този път. Сега истината е, че АПИ за последните, може би, повече от 2 години, да не кажа 3, реално няма договор за текущ ремонт, което е, не искам да използвам някакви крайни термини, нали, епитети. Това е наистина... Най-малко безотговорно към здравето на всички, които пътуват по този път. Последно, преди няколко седмици, Върховният административен съд постанови, че обявената процедура там миналата година ли беше, или преди година и половина или 2, която е прекратена, крайна сметка с решение на АПИ, е прекратена незаконосъобразно и всъщност оказва на АПИ, че те трябва да продължат тази процедура и да изберат изпълнител, който искат да избират, но да има изпълнител. Сега те тръгнаха, включително и по наше настояване, хората виждат последната седмица, тампонират дупки, но ги тампонират като аварийни такива с протоколи, то те са си аварийни. Ние виждаме, аз един ден... Всяка вечер виждаме по 2, 3, 4 автомобила по пътя. Аз един ден ходих до София, минах покрай язовира, после се прибрах през Ярема, 7 коли, с пукани гуми, една катастрофа, за щастие без жертви.
да избират изпълнител и да почнат да кърпят дупките и, разбира се, основния ремонт, това ще настояваме и сега и в Министерството сега при този министър и дай Боже да има след това и редовно правителство, за да се носи отговорност, защото така някой като е за 2-3-5 месеца, като че ли нали, не носи отговорност, а в крайна сметка ние имаме нужда и в общината, и по министерства, и по агенции от хора, които гледат някаква перспектива и носят някаква отговорност и пожелавам така да се случат нещата. Да има стабилност в държавата, за да има стабилност на местно ниво. Имате ли конкретни планове за развитие или обновяване на на публични пространства, на паркове? Как като цяло виждате подобряването на градската среда? Ние още в тази година и всеки момент се очаква да изберем изпълнител за край Искърец, втория етап, който е всъщност от северната страна, от долната страна сега на парка, между двата моста с светофарите, които са. Така че се надявам, че през тази година ще работим това от към парковата среда. Много ми се иска да направим нещо с пазара. В годините общината е правила някакви идейни разработки. Истината е, че градът ни е много хубав. Подреден, мога да кажа, имаме така паркове. Горе-долу инфраструктурата в града не е лоша, но пазара е язва точно в сърцето на града, в центъра. Ние сега се опитваме с някакви такива временни мерки и ще го направим, малко да подредим сергиите къде да стоят, къде да не стоят, по колко да заемат тротуарно право, място. Нали, като влезнеш, поне да изглежда подредено, но в физическото му състояние към момента не се ли направи един основен ремонт с една добра концепция и това, въпреки че преди изборите така не ми беше от приоритетите, сега вече като човек, който отговаря за всичко и за търговците там и за нещата, както се случват, ми се иска ние да направим един хубав пазар. Направили сме вече някакви проучвания, има някои градове вече, даже вече се учим от лошия опит в някои градове, правят ги едва ли не като мол, ги остъкляват, закрити. За мен пазара трябва да си е пазар, сега може да има някакво леко покритие, да не ги вали най-вече хората, които работят там и клиентите, но да си представлява пазар, нали? Това нещо ще го задействаме като поручване и проектиране още тази година. Имате ли заложени средства за целта? За проектиране нямаме. Към момента не мога да кажа и колко пари ще ни трябва за проекта. Ще направим поручвания, ще направим и сметки колко пари ще трябва за проектиране и ще внеса доклад до Общинския съвет. Иска ми се веднага да почваме да работим в тази посока. Разбира се, Златният триъгълник, Боровец, там където голяма част от хората си вадят хляба. Всички ние си говориме, от година на година, нали, влошават се Имаме нещата. Там проект, проведе се конкурс, избран беше победител в този конкурс. Признавам си, че ми отне може би около 3 месеца, аз лично за мен да си изясня какво е правено, по договор, какви са етапите, кой по-виновен, общината или проектантите или всички. То винаги, като има проблем някъде, никога не е черно и бяло, винаги е на всички места. Лично аз, нали, така като човек, който съм се занимавал с строителство и с инвестиционни проекти, виждам два варианта за решение на проблема, който ни е по договора, който пък е изтекал. Двата варианта на среща с ръководителите там на проектантската организация съм им ги предложил. Вариант 1, вариант 2, няма да влизам в детайли сега в момента какви са, за да може да се стигне до поръчка за строителство по този проект, който общината на 70% до момента го е разплатила. Искаха няколко седмици да обмислят предложенията. Те, честно да ви кажа, те няколко седмици минаха. Може би сега да мине и след 10 юни ще ги търся, да видя какво измислиха. Защото ако не тръгнем по един-двата варианта, които според мен са единствените като изход от тази ситуация, за да не се бавим, ние ще отидем на някакви дела с тия хора, ще се съдим, накрая съда ще каже кой крив, кой прав. Той договор е стекал преди 2 години, принципно, за да може да вървим в тази посока. Иначе концептуално, сега всеки си има някакво виждане, но постарали са се и проектантите, и колегите от общината, като вид на търговските обекти, като квадратура и като брой,
да не е много по-различно от това, което е сега там на място. Едно със сигурност има общо виждане, това, че всички смятат, че не трябва да изглежда по този начин тази част от курорта Боровец. Да, всички смятат, обаче някакси човек, който си гледа неговата си каштурка или неговото си заведение, до някъде си е прав, откъдето си храни неговите деца и някъде работят второ поколение или трето сервитьори, които те са там. Някак си казват, да, ама сега все пак изкараме някакви пари, а сега ще тръгне, тук ще се строи нещо, ще се прави примерно 2 години, после кмете, можеш ли да ми гарантираш, че аз ще мога да взема тук, това, където ми е ресторант, ако пак е ресторант, аз да го взема, истината е, че не може. И няма как да се гарантира. Няма как да се гарантира. Нали, пак казвам, броя и вида на обектите горе-долу съответства дори малко по-голям на сега, както е. Просто е по-подредено. Мисля, че така, лично на мен, на 80-90% ми харесва това, което е измислено. Има някои неща, които в процеса преди да се обяви обществена поръчка, а и вида на поръчката и начина на финансиране, но към момента ми е по-важно ние да излезем от този омагьосан кръг, който сме се въртели последните няколко години с проектирането и тогава вече ще видим, като устойностим това, което е изпроектирано, защото има да се довършва, като видим, то струва хикс пари, общината и Общинския съвет, разбира се. Дали ще ги инвестира общината, дали ще търси други пътища? Други пътища ли ще се търсят? Сигурен съм, че ние ще вземем най-правилното решение от финансова гледна точка за всички данъкоплатци и от човешка гледна точка, ако щете, за хората, които работят. Вие мислите ли, че общината е добър стопанин на курорта Боровец? Какво трябва да се случи там? Не говоря само за Златния триъгълник, защото той е само една малка част от курорта. Аз мисля, че всеки, който работи в Боровец, общината, като ние сме собственик на инфраструктурата и на всичко, не сме собственик на пистите. Това е важно, като изключим червено знаме. Аз мисля, че там трябва да има един комплексен подход и всеки заинтересован с нещо добро партньорство да помага. С бизнеса. Да. Мисля, че го има на 70%. Айде да... така, на приказки всеки милее за курорта, на дела, когато е свързано с нещо да се направи. Ето, примерно Jazz Fest, нещо хубаво, което е направено. Огромната тежест е върху община Самоков и 2-3 фирми. Да. Примерно са 30 хотела. Нищо лошо не казвам, обаче това общината го прави за да докара хора и като дойдеш ти дали си фен на джаз музиката или не си, аз признавам си не съм, но идват едни такива хора, които са добри клиенти. Популяризираме с едно хубаво културно мероприятие. Тея хора, като им хареше, може да дадат още 5 пъти през годината в този хотел, в който са отседнали. Тоест могат да помагат. Включително дори за откриването на един зимен сезон, също сякаш липсва бизнеса, липсва това партньорство с общината. Много вяло започва сезона в курорта Боровец, сравняйки с останалите зимни курорти, което за най-стария зимен курорт в България някак си не звучи добре. Моите впечатления сега като нов кмет са точно такива. То и хората го виждат. Сега дали причината е само в, примерно, хотелиерия или фирмата, която стопанисва ски съоръженията, или пък и общината. Аз не ме разбирате погрешно. Има много неща, които и ние може да подобрим. Включително и сметосъбирането, включително и чисто като инфраструктура. Ние там гласува Общински съвет, за който им благодаря, да има нещо като кметски наместник, въпреки че на хартия експерт, който отговаря за курортите. Включително аз на среща сега, ние правихме една за края на зимния сезон среща с бизнеса в Боровец, за докато са им пресни впечатленията, те да дойдат да кажат, примерно, кмете, ние не сме доволни от това, което е ангажимент на общината, което няма нищо лошо, да видим за следващия сезон, тъй като аз като влязах в общината, първия сняг заваля след 4 дни и почна зимния сезон. Сега ние дали паркирането, дали снегопочистването, дали сметосъбирането. Да, и се прави една среща за готовност на сезона, която е непосредствено преди сезона и реално, ако има някакви проблеми, те няма кога да се отразят. Точно така. Ние си имахме подготовка и на ниво администрация, но да кажем, че тая зима не можех да променя нищо. Включително и синята зона, и паркирането по банкети, по частни терени и така нататък. Трябва да кажа, че вече много работа сме свършили по организацията на движение на проектно ниво в града, включително синята зона и на Боровец. Предстои това нещо да се съгласува с... проектите са изработени, да се съгласува с КАТ, с пожарна, ако щете на Боровец и с хотелиерите, да видят какво сме измислили. Как максимално може да се избегне човешкия фактор в курорта по отношение на паркирането? Тъй като много често
има оплаквания от хората за това, че не се случват нещата както трябва. А очевидно е, че където има намесен човешки фактор, вероятността за някакви злоупотреби съществува много повече, отколкото когато системата е максимално автоматизирана. И злоупотреби, и отношение, нали, имаше и такива оплаквания, то не само от паркингите, ако щете и от служителите на лифтовете и така нататък. Има го този проблем. Знаете, то персонал няма никъде. Ние това сме тръгнали да правим. Там, където има обособени паркинги, като паркинги сега, това ние паркирането в Боровец ще го разделим на 2 етапа, тъй като следващия сезон ще почне след 4-5 месеца. Ние да изпроектираме и да построим някакви паркинги за следващия зимен сезон, да се казва, и пари нямаме за проектирането, ако щете. Така че работим на 2 етапа. Така да променим към по-добро паркирането през следващия сезон, като успоредно работим и по окончателния вариант с по-голям паркинг. Най-вероятно това решение ще вземем в началото на Боровец, където има място. И много ми се иска още тази зима, тъй като тя ще е такава, как да кажа, преходна, там където ги има обособени паркингите, да ги пооправим, да ги поасфалтираме, да ги маркираме и да сложим там, където може, бариери с копче и хартиено билетче, където ясно си пише колко си бил. Най-добра събираемост, повече табели с СМС, нали, ако плащаш пък на другите места, да ти е ясно кой е номера за пускане на СМС, защото и такива проблеми имало през годините, включително и тази зима. Така че за тази зима ще се опитаме да го свършим това нещо, тъй като ние имахме и предписания от ДНСК. Значи, оказва се, че част от синята ни зона в банкети на пътища в КАО буквално, тъй като от средата на февруари, за съжаление, е нерегламентирана. Абсолютно нерегламентирана и ние там просто не можем да имаме синя зона. В същото време ние сме преброили колко паркоместа са това. Ние от една страна там не можем да разрешим паркиране, дори безплатно. Просто там най-малкото има места, където терените изобщо не са наши, те са частни. Има и на царското семейство, ако щете, такива терени. В същото време обаче ние тези коли трябва нещо да ги направим. Ние трябва да имаме как да посрещнем с хората, с колите дойдат. Говоря за тази зима. За по-нататъка имаме стратегия как да решим проблема, да паркират удобно и шатъл мислим да пускаме. Знаете, че върви в момента поръчка за избор на доставчик на електробуси, като едната от идеите, те са мънички 6 метрови, 22 местни, ако не се лъжа. В Боровец постоянно да обикаля такъв шатъл, там където няма къде да се паркира, като спреш началото на паркинга, да отидеш с ките, с багажа на интервал, който е удобен за гражданите. Работим в тази посока. Сметосъбирането, нали, дали е най-удачно разположението на кофите, те има доволни от това, което е като решение през последните 2 години. Има и недоволни, разбира се, но то няма как да няма. И по самата инфраструктура, сега заради това, че нямаше сняг по улиците, да се виждат отдолу дупки, нали, на главните улици в Боровец, някакси не е окей, така че ще го свършим и това нещо. Не можем да не обърнем внимание и на останалите. Имаме още един зимен курорт Мальовица, да добавим и спа курорта ни Белчин бани. В Белчин нещата изглеждат добре, в Белчин бани обаче съвсем не. Коментара ви? Там, чисто като инфраструктура, ние имаме какво да направим в Белчин. Знаете, парка, който е около старата баня, той е наш. Проблемът е, че самата баня не е наша. Аз даже си мислех, като станахме, че е на концесия. Една от първите работи ми беше да проверя до кога е концесията, ама всъщност... тя е частна, но не се реализират никакви инвестиции. Не се реализират никакви инвестиции. Аз правих 2 срещи с тук на местно ниво ръководството там на фирмата, която всъщност се е купила. Тя първо са купили сградата за винаги, след което преди години са купили земята под нея. И всъщност това дали да реализират, ако имат инвестиционни намерения, си е изцяло тяхна работа. Ние може да ги молим да настояваме, може през други техни начинания да им помагаме административно с личната молба. Можем ли да изискаме поне външният вид на тази сграда да отговаря на съответни изисквания? Можем да напишем предписания.
имам уверението, да не си спазват обещанието устно към мен, че тази година ще ремонтират покрива, поне да не се скапва цялата сграда, тъй като аз от дете много обичам тая баня. Нашата минерална вода, тя е много особена, с температура, без да трябва да се разрежда. Хората знаят, аз много я харесвам. Да, ние имаме едно богатство, което определено... Да, сега спа хотелите, които са двата големите, към момента има и други инвестиционни намерения за по-малки къщи за гости. Към момента издаваме разрешения за строеж, включително за водопроводи и инфраструктура към тях. Има потенциал за развитие като един сериозен спа курорт. Да, но банята е нещо, което лично аз даже, честно казвам, предпочитам там да ида, отколкото да ходя на луксозен спа. Което и би било достъпно за много повече хора. Да. Лошото е, че там дали и в какъв срок ще се случат нещата, зависи на 100% от частния собственик. Аз съм провел 2 срещи с тях и понеже те искат и други неща там са собственици на няколко терена, нали, да не прозвучи грубо, но като условие съм поставил да видя, че има нещо да се случва и на самата баня и да заповядат, аз ще им нося папките в общината по етажите за другите неща. Сериозни инвестиции се случиха в курорта Мальовица. Имаше обаче критики доколко нещата се случват регламентирано, законово, спрямо всички нормативи. Да, вижте, ние като чиновници трябва да спазваме законите. Имаше такива, включително аз бях на една много дълга среща, може би повече от 2 часа в Народното събрание, там по инициатива на народни представители, по сигнали на граждани и така нататък. Трябва да спазват законите, защото тя планината е за всички. Законите добри, лоши, обаче са закони. Разбира се, ние направихме доста проверки, заедно с доста държавни органи. Имаше предписания, имаше пропуски, но като цяло, нали, не е как го изкарваха, ако щете, и медийно. Аз тук имам, към Мальовица имам малко по-така особено отношение. Майка ми там работи сигурно 25-6 години и аз съм израсъл на Мальовица. Аз няма събота, неделя, ваканции. Там съм се научил да карам ски, не в Боровец. И последните, допреди 4-5-6 години курорта да западнал хотел. Даже веднъж бях там на Нова година, настинаха, бяхме група 20 човека, 15 се разболяха, мухал по стените, влековете не работят. Това е и доход за хората, които са там, говедарци, Маджаре, Белискър, Мала църква. Това са хора, които ходят, работят там, включително тук и от града от Самоков. Доколкото знам към момента, над 100 човека работят в Мальовица, извинете. Другото, което е, аз мисля, че изобщо не се конкурират като курорти, защото така профила на клиентите, които ходят в Боровец, в Мальовица е доста по-различен. И по-скоро българския турист. Българския така средна класа ученически човек. Групи през лятото. През лятото, да. Знаете, там и алпинисти доста ходят през лятото. Така че аз много ще се радвам през следващите години Мальовица да продължи това развитие. Разбира се, спазвайки цялата нормативна уредба, която е като закони, като наредби, и чисто човешки се радвам, че там нещо се случва последните няколко години. И ските пак може да караш ски, и пистите са живи, и лятото е хубаво. И снежна инсталация има. И чайната, нали, може да седиш през един прозорец, да гледаш горе върха и да се радваш. Така че поздравления за хората, които работят там. Ние ще помагаме, стига да спазват правилата. Някакси естествено и в следващия ми въпрос. Какви са вашите планове за стимулиране на местната икономика, за привличане на инвестиции? Създаден беше един регионален съвет за развитие, в който членуват представители на водещи компании в общината. Той беше създаден с ваше партньорство. Как виждате обаче това партньорство в бъдеще? Вижте, това партньорство, аз много разчитам на бизнеса, на хората, които са по-сериозните работодатели. Разбира се, в него няма, доколкото знам, хората, като членуват вътре, няма изискване да си работодател на 20, 100, 500 човека. Имат си някакви други критерии. Но реално това са работещите хора и голяма част от работодателите в града. И ми се иска през тяхната призма да получавам обратна връзка. Те от какво имат нужда. Ние там, където сме насочили усилия, правили сме според тях или не сме прави, разбира се, аз трябва да гледам интереса и на обикновения гражданин, но като цяло хората, които са така опитни и са работодатели, е важно тяхното мнение и това какво имат нужда, което е ангажимент на общината. Дали е свързано с инфраструктура, дали е свързано, ако щете, с профилите по училища и така нататък. Много важно нещо, така че ние си партнираме, мога да кажа много добре, така веднъж месечно се виждаме в моя кабинет, за да получавам тая обратна връзка и по няколко конкретни неща
които заедно стигнахме до извода, че това е важно за града, ние вече сме го задвижили като процедури. Разбира се, инфраструктурата е много важна за бизнеса. Имаше един така много сериозен казус, който се появи по Нова година. Пътя Ихтиман-Самоков, който е затворен за тежкотоварни. Костенец, вие знаете, че е затворен от годините. Той да не е на хартия затворен, те не могат и да минават с тези свлачища. И всъщност трябваше да обикалят всички камиони през София. През София обаче, когато е зимния сезон, пътят е изключително натоварен. Там пък имаше жалби от туристи и така нататък. И ние въпреки тази смяна на ръководства в АПИ и проблемите, които си имат те, с ходене, с писане на писма, с ходене в АПИ, с срещи с ръководствата на областното пътно, управителния съвет на АПИ, успяхме да издействаме и сега тук преди 2 седмици буквално подадохме към АПИ номерата на камионите, които обслужват, не са транзитно преминаващи, а тъй като пътя е затворен за транзитно преминаващи, това е важно да се каже, но да може тези, които обслужват нашия бизнес които и нашия нямат град, нямат альтернатива, да имат разрешение да го използват този път. И това нещо го направихме заедно с бизнеса, между другото, на тези срещи. Проблема ни е такъв и такъв от Нова година. Мисля, че сме го решили почти, или ако не са си получили разрешенията, не са си пуснали, ние правихме вчера на среща. Тоест времето ще докаже полезността на това взаимодействие. Аз не знаех за този проблем. Те са работили с едни разрешителни до Нова година, по някаква причина са им ги спрели. За няколко месеца успяхме да ги издействаме, за да могат нашите хора да работят. Тъй като те да отидат примерно до Стара Загора и да се върне, знаете, там те имат едни тахошайби, като трябва да завърти през София, дори да изключим това, което плащат те като тол такси и като нафта за повечето километри, за гориво, като влязат в тия часове, които са ограниченията, той трябва да спре, да почива, идва другия ден и в крайна сметка той си гледа какви са му разходите и накрая това нещо влияе върху продукта и го ускъпява и в крайна сметка ощетява всеки един самоковец. Така че това като някаква краткосрочна мярка, мисля, че го свършихме, но текущия ремонт и основния ремонт на тия пътища най-много ще помогне на бизнеса и оттам на гражданите. Отделно има обезпечена територия за индустриална зона, която отговаря на изискването като индустриална зона от западната страна на сегашната индустриална зона. Ние тази година сме заложили пари за да се направи ПУП на нея. Мисля, че вече сме обявили процедурата. Нямахме договори, нямахме стартирани процедури и за проектиране, което е много важно. Ние споменахме за проектите, които ние трябваше да направим, за да кандидатстваме за финансиране. На финалната права сме вече да изберем проектанти и рамково споразумение, за да може да проектираме всяка вид инфраструктура. Надявам се, че това ще се случи в рамките на месец и половина, ако няма обжалвания. Отделно това заложихме може би пак над 20 на подробни устройствени плана да се изработят, като там пускаме, тъй като е по-специфично, отделна обществена поръчка. Вътре сме я разделили по профил, дали става въпрос за жилищни квартали. За индустриалната зона сме го отделили в отделна обособена позиция, така че да изберем проектант, да го изпроектираме този подробен устройствен план на тази индустриална зона, така че да може вече да тръгваме. Практиката показва, аз говорих с колеги кметове, където имат такива или сега се изграждат, или вече имат изградени. Те са около столицата, основно, Костинброд, Божурище и така нататък. С обособяване на такава зона и обезпечаването и с инфраструктура. Вече инфраструктурата ще търсим всякакви форми на финансиране. Ние, ако има едни големи терени, дали частни, дали общински, общинските, разбира се, ще видим под каква форма ще бъдат предлагани на търгове. Там ще заложим условия, най-вероятно свързани с броя заети места, но да я обособим, да и направим съответната инфраструктура, за да може бизнеса да има къде да работи и, разбира се, довеждащите пътища до Самоков, така че да може по-безопасно, по-евтино, без да си чупат камионите, да си реализират продукцията, да имат хубава връзка и с магистрала Тракия и с най-големия пазар София. Така че работим в тази посока. Много се надявам, че ще успеем да придобием сградата на Дома на армията. На финалната права сме имаше там някакво разминаване с някаква данъчна оценка, да подадем към областната управа. Мисля, че вече сме го направили. Тъй като ние
много ми се иска някакъв филиал на университет или на колеж да се опитаме да направим тук. Да привлечем млади хора. Като разбира се, там ще трябва и помещения, и зали. Мисля си, че това е една идеална възможност там да се ползва, нали, без да се строи на нова сграда. Разбира се, ние имаме нужда и от много административни помещения. Хората знаят, че наистина са по 3-4 души в общината, хората по кабинетите. Отделно ние сме дали на НАП, на социалните, на прокуратурата и съда се помещават буквално в една сграда, буквално в едни същи кабинети, което е, нали, но просто няма какво да им предложим на тях, искат да вземат хората. Така че ако вземем тази сграда, ще изпълните с функции. Да, и ми се иска едната от функциите да е точно тази. Мисля си, че ние сме атрактивни, заради това, че тук и лятото е по-хубаво. Нали. Имаме, ако щете, дали ще е свързано с туризъм, дали ще е свързано с спорт. Знаете, ние имаме почти 30 спортни клуба. Така че мисля, че ще има интерес. Ние няма да споменавам конкретни университети, имаме някакви първоначални разговори, но да видим да обезпечим инфраструктурата. Звучи добре, дано да имаме новина. Важен акцент, вървим към края на нашия разговор. Важен акцент във вашата предизборна кампания и в самото начало на разговора ни го казаха, е привличането и задържането на млади хора и това, което току-що казахте, свързването с откриване на филиал на висше учебно заведение или нещо подобно е също в тази посока. Тук обаче ще обърна внимание на един критичен въпрос в публичното пространство и той е свързан с това, че в вашия екип вие наистина привлякахте млади хора. Това е факт, но тези млади хора не са местни. Как ще мотивирате това ваше решение? Как ще отговорите на критиците за това нямаме ли достатъчно интелигентни, млади, образовани, кадърни самоковци и защо се наложи да си внесем отвън? Вижте, ние реално отвън са дошли буквално 4 или 5 човека. Ние с, може би, 1 или 2 човека от ръководството на предишната община предното управление се разделихме. Оттам нататък запазих абсолютно всички хора. За добро или за лошо, за сега останаха на работа. Времето ще покаже. Оттам нататък 2 заместници назначих, които не са самоковци, като и 2 са страхотни професионалисти с много голям професионален опит. Аз госпожа Давидова на финансите я познавам индиректно и познавам работата. Съм много щастлив, че тя дойде тук и живее в Самоков вече, хората знаят. А инженер Костов, трябва да кажа, че не случайно 2-3 години в Самоков не е имал заместник-кмет по строителството, което си мисля, че е изключително важно. Значи като профил млад човек, който да е изпълнявал огромни проекти с необходимия и административен опит, тъй като той работи 3 години при мен в Столична община, ми беше директор на едната от дирекциите. Невероятен професионалист и мисля, че хората вече го виждат и за мен на първо място трябва да върши работа за гражданите. Нали, в крайна сметка за това получаваме заплати. Оттам нататък ние, примерно, правихме конкурс за секретар на общината. Имахме 4 кандидати. Трябва да кажа, че условията не бяха чак толкова високи, но все пак с необходим административен опит и 4 кандидатури, тъй като тя спечели конкурс сегашния новия секретар на общината, не бяха на самоковци. Директор финанси назначихме от Самоков, тъй като им беше, повтарям се, ние запазихме почти всички, включително на ръководните позиции. Там, където имахме свободни позиции, обявихме конкурси. В момента приключи конкурса за директор на общинското предприятие спортни имоти и прояви, като самоковец спечели конкурса, понеже имаше и самоковец кандидатстваше, разбира се. Тече срока за обжалване на конкурса, така че няма да го споменаваме кой, но той е млад човек от Самоков. Така че, наистина, няколко човека назначих, които не са самоковци, няколко назначихме на ръководни позиции, които са самоковци, но пак казвам, като изключим заместник кметовете, които се назначават от кмета директно, останалите са при провеждане на конкурс, всичките са назначени. Аз много ще се радвам, тъй като сега ни предстои, това се дигне като тема и на Общинския съвет, там където директорите на общинските предприятия не са назначавани през конкурс, ние обявяваме конкурси. Дай Боже, те, които са добре се справят с работата, те да спечелят конкурсите. Дай Боже, там, където ще са различни, тъй като има на места и вридове, които нямат и необходимото образование, да се появят хора, които да са самоковци. Така че
единици са случаите, които не са хората от тук, но повтарям се, за мен най-важното е хората да работят. А има и специално за двамата заместници, има и нещо положително от тази гледна точка. В малкия град хората се познават така до голяма степен. Или малко или много, един познава, друг ти е роднина, трети ти еди си какъв. Те поне ги виждам, че абсолютно обективно, не ги интересуват нали, едното село, па другото и така нататък. И мисля, че се справят и двамата много добре. И разбира се, ще се радвам и други млади, а и не само млади. Ние много акцентираме на младите, много е важно да има и опитни хора. И си мисля, че с хората, които работят, значи ние имаме в момента 4 дирекции, директорите са си предишните. 3 направления, госпожа Кленова си запази мястото и си мисля, че тези нови за администрацията хора, които са буквално 5 човека и тези, които са по-опитните, мисля, че направихме един баланс. Нали, хора, които имат амбиция да се доказват и така да влязат с свежи идеи, с нещо ново, с хора, които пък познават кое, докъде, нали, и средата, и хората. Направихме един добър колектив и си мисля, че хората ще видят, че така има едно ново начало и то към момента е за добро. Отделно, тъй като хората в администрация са ми изключително важни, ние вече на 2 пъти увеличихме заплатите, направихме разчети, буквално 2 пъти увеличаваме заплатите тази година, включително хора, които имат необходимия ценз и така имат желание за работа, имат хоризонт пред тях за развитие. Спрямо новата структура. Да, спрямо новата структура. Ние сега ще обявим конкурси за началници отдели по новите отдели, които сформирахме. Аз лично, въпреки че е конкурс, и ще видим как се представят на конкурса, но за 100% от местата аз виждам в съответните отдели подходящите хора. Така, надявам се, че след проведените конкурси тези хора ще се застанат начало на тези отдели. Ние умишлено създавахме повече отдели. Хем да има отговорни хора за конкретната работа. Нали, това е мой начин на работа. Ти като имаш възможност и пред тебе има и едно стъпало от експерт да станеш началник на този отдел и като експерт работиш, нали, да се доказваш. Дай Боже, след 2, 3, 5, 10 години оттам да отидеш на следващото стъпало. И да не отидеш някъде другаде, тъй като сега в държавната администрация знаете, че се задалиха едни, мисля, че към 300 милиона за допълнително материално стимулиране. И в Самоков има хора, които са на държавна работа, служители на НАП, на различните агенции и на мен не ми се иска, тъй като имаме и кадърни хора в общината, но имаме и недостиг на кадри. Не ми се иска от нас да отиват... Да изтичат кадри към тъй като държавните позиции. Двама служители, то на ръководни позиции, аз като дойдох в общината, включително директора финанси, дойде от НАП. Даже аз благодаря на ръководството на НАП, че го пуснаха, нали, за споразумение. Госпожа Златка Изова, не ми се иска да се случва обратното и наш служител да ходи в тези агенции, тъй като в крайна сметка по-си ми е важна моята администрация от НАП. Много ви благодаря за този разговор. Какви са плановете, най-важните за следващите 6 месеца? Влизаме в активния строителен сезон вече. Да изпълним на голям процент така строителната програма, която сме си заложили. Предстои ни още строителство. Дай Боже да няма обжалване на част от тръжните процедури. Ние сме обявили процедура за избор на строители на така нареченото саниране, нали, мерките за енергийна ефективност на многофамилните жилищни сгради. Ние ще обявим класиране през лятото. Срока за подаване на оферти е 29 юни, ако не се лъжа, след което, тъй като са доста, те са 15 блока на 15 обособени позиции, така ще гледаме на пакети от по 5 да ги изкарваме като класиране или наведнъж ще видим как ще се справят служителите. Максимален обем брой служители ще вкараме в комисията, за да може бързо да се изчитат техническите предложения. Но там процедурата е на инженеринг, т.е. след като изберем изпълнители, ще трябва и да се проектира работен проект, който не е чак толкова сложен, тъй като говорим предимно за архитектура, някъде вентилация. Така че на есен, там където нямаме жалби на тръжните процедури, надявам се, че на есен някъде ще стартираме. Ние имаме 15 блока, те хората ги знаят кои са.
това нещо ще промени облика на града. Отделно, надявам се тук другата седмица буквално да имаме избран изпълнител за атлетическата писта и като минат там сроковете за обжалване, да влезем да работим там, да влезем на парка, да влезем на тези двете улици по-основни, на които им правим тротуарите вече и с пътните платна. Така, честно да кажа, въпреки че създавахме доста дискомфорт на хората последните седмици, аз така леко отвътре ме гаделичка, и между другото, тук хората са и доста по-разбрани, нали, вас им гледаме по реакцията. Няма проблеми, ще заобиколиме. Трябва да кажа, че в София не са точно така. Да. Но това, че създаваме, нали, до някъде и задръстване в града с работа, до някъде и ме радва, така че надявам се, че ще се справим с тая задача и вече, разбира се, по-мащабни проекти, дали Боровец, дали Пазара, имаме още няколко такива по-възлови, по-така амбициозни проекти. През следващите 3 години да може да ги изпроектираме, изтъргуваме, дай Боже да имаме и парички. Приключваме процедура, може би до 2-3 седмици за избор на фирма, която да прави пътна маркировка, хоризонтална маркировка и вертикална сигнализация. Аз ви казах, че вече направихме проекти, които акцентират на възловите места, като кръстовища, училища, детски градини, общински сгради, нали, където има по-голям поток от хора. И ми се иска малко по-професионално да наблегнем там. Ние така някоя друга пешеходна пътека си маркираме и с нашите хора, но вижда се, че ефектът не е такъв, какъвто трябва да бъде. Отделно нашите хора в строителното предприятие, те имат по 5-6 задачи, които едновременно не могат да ги изпълняват. Виждате, при тия дъждове с косенето, затрудняваме се, мога да кажа, че се работи с сериозни темпове, но просто си има нужда от поддръжка. Така че с маркировката мисля да подходим малко по-професионално, така че като се маркира някъде, някой да носи гаранция и ако тръгне да избледнява, да дойде да направи за негова сметка, защото сега ние премаркираме с нашите хора и с нашите се бои по 5-6 пъти. А и разбира се, първо изглежда града по различен начин и разбира се, на първо място безопасността, да може да си лечат хубаво пешеходни пътеки. Имаме допълнителни мерки, не само да премаркираме съществуващата организация, точно на тези места, които ви споменах. Така че джоб за автобус, джоб за родители, къде да спират. Надявам се, че още през тази година, специално така маркировка, хората ще видят, че има промяна. Въобще много работа за следващите месеци. Желаем ви тя да ви спори. Благодаря ви за това гостуване. Ще гостувате отново, защото много важно е да информираме жителите на община Самоков какво се случва, че се работи, че има воля да се случват нещата. Благодаря ви за това гостуване. Много благодаря аз. Благодаря ви, че избрахте канал Рила и предаването Тема. Приятна вечер, уважаеми зрители.